ще се получава, ами да, много по-яко е. Естествено не искам да ме копират, но що ми харесва, нямам против. Да, много по-яко може да обявяваш и в Facebook клипчета, имаш абонаменти и така не, много е интересно. Малко трудно и малко трябва да дадеш някакви там информации, за да качиш клипа. Иначе адски удобно. Мога да го похваля. Това ми е първия клип след обявяването и да, ти печеш голямата награда клипа да продължи цяла една минута. Така, чао! Една минута да мине, 55, 6, 7, чао!